наши приятели решихме да създадем една младежка неправителствена организация, която да се занимава с популяризиране на предприемачеството и младежка заетост. Нали, това са две теми, които може би са отскоро така навлязаха като проблематика, за нас са доста дълги години. Благодарение на Европейския съюз и програмата Младежта в действие имахме възможност да напишем и спечелим един проект, който нарекахме Млад и зает. Защо Млад и зает? Защото младите хора трябва да имат възможност за реализация. Дали ще работиш, дали ще създаваш бизнес, трябва да имаш възможност да изкарваш прехрана, да живееш достоен живот. В фокуса на проекта ни е повишаване на финансовата култура. Какво означава това? За съжаление, забелязваме и в нас самите, че ние като ученици, като хора, които сме завършили образованието си, да, ние сме научили страшно много неща, да, ние сме завършили висше образование, но ние нямаме елементарна финансова култура. Какво имам предвид? С моя колега Венцислав Саботинов, например, се занимаваме с бизнес 5-6 години. Поне аз със сигурност вече 6 години стават. Се оказа, че сме допускали грешки, от които не мога да се похваля, които са ни връщали страшно много назад. Нали, много хора в България нямат финансова култура и те нямат как да я предадат на своите деца. Аз вярвам, че да живеем в една, по-добра икономическа ситуация, в една държава, която всичко да не е по-добре, ние трябва да знаем как да изразходваме пари, как да живеем, в какво да инвестираме. Затова ние решим да тръгнем по-далече и да направим проекта Млад и зелен, който таргет групата са ученици, които са в завършващия клас на 6 от най-популярните, ако мога да кажа, най-престижните старозагорски училища. Проектът е базиран на една игра. Много хора ще се казват, какво толкова ще направи една игра за повишаване на финансовата култура. Играта е един световен бестселър, който на Робърт Кюсаки, Потоци пари, който е създаден 1994 година, за съжаление в България не е популярен. И идеята е, че младите хора, завършващи образованието си и започват на работа, влизат на едно така наречено rat race. Или нали, в един цикъл, който те започват работа, нали, женят се, купуват си къща или апартамент на ипотека, почват работа, се дават деца и се оказва, че в един момент до голяма степен финансовите решения, които взимаме, влияят върху живота ни, начина по който си харчим парите ни, определят бъдещето ни. Така че че с тази игра не искаме децата да разбират по-добре, че финансовите решения, които вземат в живота си, било дали това как се скарчат 2 лева за сандвич, какво ще си купиш или си купиш най-скъпия телефон, влияе до голяма степен на това ти какви решения ще взимат и какви резултати ще получават. Играта е играна от над 180 милиона души по целия свят и проектът ще бъде реализиран в тези 6 училища, като ще има вътрешни кръгове. Тоест, от всяко едно училище ние ще дадем възможност на учениците, които имат желание да се включат, като те ще имат възможност да играят тази игра в вътрешни кръгови, като целта е да излучим по един победител от всяко едно училище. Самите победители ще участват на финали между самите училища. Като ще организираме също дискусии с местната власт. Две дискусии сме предвидели относно стимулирането на младежите да разсъждаем в посока как можем да се справим с младежка заетост, как можем да се справим с това младежите да намират по-лесна реализация, от какви необходимости има бизнеса, какво може да бъде променено в законодателство, за това да стане по-достъпно. Ще имаме обучение за това как да направим бизнес план и разработим проект. Като на това обучение младите хора ще имат възможност да се срещнат с представители на бизнеса, възможно е доста така, как да кажем, по-известни консултанти от София да поканим, все още не е сигурно, за това не мога да ви кажа какво сме планирали, с които тези хора да си разкажат как са тръгнали. Ще имаме онлайн конкурс с осигурено финансиране, като този онлайн конкурс той ще бъде предприемачки за иновативна бизнес идея. Осигурили сме чрез спонсори от Търговско-промишлената палата, Клуб на работодателя, които също ни подкрепиха в проекта финансиране, с което да наградим най-добрият проект.